Здравейте, с още от деня. Големите парламентарни партии започнаха с анализите на изборните резултати. Едни с въпросите дали е можело да постигнат по-високи проценти, други в търсене на причини за лошо представяне. На другия полюс са новите парламентарни сили. С поведение от пълно мълчание до предпазлив оптимизъм. Каквото и да мислят партийните стратези, едно трябва да ги води в сглобяването на пъзела на демократичното ни управление. Интересът на хората и трудната битка за оцеляване, която водят голяма част от засегнатите от кризата. Това са темите в още от деня, по които ще говорим и днес. Ето кои са гостите. БСП ли е ключът към следващото управление? Гост в студиото Георги Свиленски, член на изпълнителното бюро на Социалистическата партия. И още. Ваксините и вакцинационният календар. Проблеми и решения. Разговор с професор Илко Гетов, представител на България в Европейската агенция по лекарствата. Георги Свиленски вече в студиото. Здравейте и добре дошъл при нас. Здравейте. Добър вечер. Тежка е загубата на БСП на тези избори. Оставате в опозиция и вече сте не втора, а трета сила в парламента. Къде сбъркахте? Точно така. Правилно формулирахте загубата. Тежка загуба за БСП. С оглед намеренията и очакванията, които имахме от тези избори парламентарни. Дългоочаквани, както за нас, така и за всички български граждани. Сега предстоят, започват нашите общински, областни съвети, районни съвети в София, където ще бъдат направени анализите. Вероятно сме сбъркали на много места. Няма как да отречеме. Да ви питам по два от пунктовете по време на кампанията и преди това. Участието ви в протестите като че ли беше по-скоро формално. Заявихте го в началото, а след това някак си не ви видяхме. Видя се, че не успяхте да консолидирате протестния вот. Това беше резултата на изборите. Да, от срещите, които проведохме събота и неделя с нашите общински областни председатели, над 200-250 общинските организации, успяхме да се срещнем през тази събота и неделя. Това е една от констатациите, че не сме заявили категорично или ясно, или не са ни разбрали по-скоро българските граждани с нашата позиция по време на протестите. Искам да напомня обаче, че всички народни представители, членове на БСП, както от София, така и от страната, бяха всеки ден на протестите. А тогава, може би, вече забравяме, но имаше едно усещане, едно настроение протестите да не се политизират. Самия аз бях почти през вечер на протестите, но стоях отзад, не съм ходил до микрофоните. Невидима подкрепа, ако трябва да обобщим с две думи. Бяхме с българските граждани, тези, които В същото време, по-голямата критика е, може би, че не напуснахме парламента в тези дни на протеста като парламентарна група. Но пак искам да върна тогавашния дневен ред, в който ние стояхме вътре, за да отстояваме промените в изборния кодекс, които сега се оказаха проблем на тези избори. И липсата на видеонаблюдение, и протоколите, и машинното гласуване, това да бъде само машинно. Затова стояхме в парламента. Стояхме в парламента, за да опазиме българското законодателство от погрома, който нанасяха ГЕРБ в последните месеци. А всичко това, което казвате, ме кара да ви попитам, честни ли бяха изборите? Вие признавате ли изборните резултати, такива каквито са? Опитахме се да бъдем гласът на опозицията вътре в парламента. Отвън всички участвахме. Относно това дали са честни изборите, вижте, признаваме изборите. Няма как да не ги признаваме. Излязоха 50% от българските граждани да гласуват. Но и от срещите, и от наши наблюдения, а предполагам и по медиите се показаха, такова купуване на гласове, каквото се случи на тези избори, може би не е имало никъде и никога. Такова безучастно отношение на органите на властта, на МВР, никога не е имало. Сигнали имаме, може би над 200 или трябва да ги обобщиме, за купуване на гласове и за саботаж от страна на МВР да реагира. Подаваш сигнал с снимков материал и те идват след 3 часа, когато бюлетините на тези хора вече са в урните. Ще ви дам само контролен един... Контролен орган или структурата, към която трябва да се обърнете в такъв случай е прокуратурата. Защо сте така критичен, но тогава безкритично гледахте? Не сме гледали, точно това ви казвам, не сме гледали безкритично. Напротив, в Гоце Делчев сме подали няколко жалби на
директора на районното полицейско управление, а той безучастно казва, обадете се на 112. Директора на районното полицейско, който трябва да реагира. Реагира след 2-3 часа. В същото време прокуратурата каза, че заповед е заловила купувачи на гласове, установиха се такива случаи. Ами нека да видим какви и колко купувачи на гласове. Но ще ви дам пример само в София, в мой избирателен район. Район Христо Ботев. Избирателна активност над 95%. От тези над 95% гласували, примерно секция с 800 избиратели, гласували 750, от тях 600 гласували за ГЕРБ. Нали никой от нас не си мисли, че в този квартал са такива фенове и привърженици на господин Сигурно, Борисов. Сигурно пък ГЕРБ, ако се на ваше място, ще дадат контрпримери при положение, че секции, господин Борисов Свиленски не е стъпил в квартал Христо Ботев. Айде, ако някъде от магистралата, където обикаля с джипа, където е раздавал пари, да кажем, хората са му повярвали, защото ги е излъгал нещо. Но той в квартал Христо Ботев не е идвал не 4, 14 години не е стъпил. Изначална промяна тогава на изборните правила от това, което ви чуваме, е необходимо. Вижте, резултатите от изборите показаха, че наистина промяната може да се случи. Показа, че Борисов повече няма да бъде премиер. Показа, че ГЕРБ повече няма да управлява. Сега в всички политически партии, които влязоха извън ГЕРБ, е ключа да направят тази промяна. Да променят изборния кодекс, да променят съдебната система, да променят социалните мерки, социалните отношения към български граждани. Това трябва да се случи и върху това трябва да насочиме усилията си всички партии, които и протестираха, и подкрепяха протестите, всички, които искат да бъде този модел сменен, модела на Борисов. Къде сте вие в смяната на този модел? Защото рулетката се завърта. Първо ГЕРБ казаха днес, че ще предложат правителство. След това идва ред на Има такъв народ, а вие им обещахте подкреп. Нашата позиция категорична. Ние правителство на ГЕРБ, в каквато и да е форма, с каквито и да е участници, с който и да е премиер посочен от тях, няма да подкрепим. И това сме го заявили през цялата кампания. Нашите избиратели няма да останат излъгани. От срещите, които проведохме с общинските организации, в събота ще има и пленум Националния съвет, който също ще се произнесе по тази тема. Установяваме, че нашите избиратели искат промяна. Тази промяна може да стане с правителство. Тя с извънредни избори веднага не може да стане. Защото и да отидеме на извънредни избори сега, или след един месец, или два месеца, когато се извърти рулетката, ще се правят избори с тези началници на районни полицейски управления, които не искаха да реагират на купения вот. Ще се правят избори с този изборен кодекс, ще се правят избори без наблюдатели, без видеонаблюдение. Това ние не искаме да се прави. Отиваме към следващия въпрос. Така, има искаме такъв правителство, народ, което кабинет да бъде представено. В случая ролята ще бъде отредена на Има такъв народ. Ще поставим нашите условия. Срещу какво? За какво? Ние не може така да си подкрепяме просто правителство, няма такъв народ. Има неща, които трябва да се случат, за да се промени България. Да, първата стъпка беше направена. Първата стъпка беше, но тя трябва да бъде довършена. Иначе, съжалявате ли, че не я направихте вие тази стъпка, тука, господин Свиленски? Да. Направиха извън парламентарни партии. Има такъв народ и останалите, да не ги изброявам сега, да не губим време. Ще ви отговоря на този въпрос. И тук ще видим откровенността и искренността на всички тези партии и други, които бяха на протеста. Дали действително искат да свалят Борисов от власт? Защото ако не предложат правителство, ако не подкрепят такова правителство, което да промени тези неща, значи всичко е било поредната заблуда за българските граждани. Нима се съмнявате бъдат в това, че няма да предложат? Нека да видим. До сега не сме чули. До сега не сме чули заявка, защото ние казваме, че модела Борисов трябва да бъде сменен, че главният прокурор трябва да бъде сменен. Айде да видим. Това искаха българските граждани. Ние сме готови за това да дадем подкрепа. Разбира се, че съжаляваме, не че не сме втори, че не сме първи. Ние играхме за победители в тези избори. Защото когато си първи, сега щяхме да говориме кога ще направите промените, а не дали ще ги направите. Чуват се много критики към вашия лидер Корнелия Нинова. На оставки подадохте само членовете на изпълнителното бюро. Нещо повече, вашият колега Крум Зарков казва пред БНР. Заявката за подкрепа за правителство на Слави Трифонов е непремерена. Ами защо аз сега е непремерена тази заявка? Дадох, и не сте ли съгласни сега вие, че трябва първо да видите и след това да подкрепяте, а вие като че ли първо подкрепихте и сега чакате? Вижте, ние всички се борихме срещу
модела Борисов. Казах, първата стъпка е направена. Втората стъпка, аз ви казах, жалоните. Срещу какво ще подкрепиме? Социални мерки. Съдебна реформа. Изборен кодекс. Ето ги три неща, върху които могат да се обединят всички партии. С изключение на ГЕРБ, разбира се, защото те са приносителите на този паразит в тези системи, които не са реформирани. Това, което правиме, не е безпринципно, не е подкрепа, е така хвърлена във въздуха. И пак казвам, в събота ще има национален съвет, в сряда ще има парламентарна група, на която тези неща всичките ще ги обсъдиме. Но България трябва да има правителство, което да досвали Борисов от власт. Борисов сега само е застанал на първата стълбичка на слизането от властта. Трябва да му помогнем да се извърви цялата редичка от стълби надолу. Като търсите грешките по време на кампанията и поведението ви по време на воденето на тази кампания, не беше ли колеблива вашата подкрепа по отношение на втория мандат на президента Румен Радев и не ви ли изигра това лоша шега по време на събиране на гласове? Вижте, тази тема с подкрепата на президентската двойка Румен Радев и Илияна Йотова беше внесена отвън в БСП. В БСП никога не е стоял въпроса за или против Румен Радев. Това беше привнесено отвън като тема по време на преди парламентарните избори, за да може БСП, електората, членовете, симпатизантите, не да се занимаваме с парламентарните избори, с това да проведеме кампания такава, каквато не искаме, а да се занимаваме дали трябва или не трябва. Темата я постави президента, а не някой друг, господин Свиленски. Ясно Корнелия Нинова на преговорите, които проведоха заедно с президента Илияна Йотова, опровергаха тези твърдения, че има напрежение, че има някакви скандали между тях. Двамата заедно, не по-отделно. Но те продължиха. Това е част от кампанията, която се водеше срещу БСП. Тя беше както от външни сили предимно, но и от вътрешни. БСП няма да остане безучастна. Но когато, както си казваме, когато му дойде времето. Ето, минаха парламентарните избори, сега идва времето за президентски и сега ще отговориме на тези всички очаквания. И ще ви върна само 2006 година. Просто вашите зрители и българските граждани зад. Знаете ли кога БСП за първи път е проговорила за подкрепа на втория мандат на Първанов? На 29 юли. Кой вкара темата БСП подкрепя ли президента или не на 12 февруари в БСП? Ето на тези въпроси, ако си зададем отговори, ще видите, че БСП не се разграничава, а просто е последователна в действията си. Добре, нека да отидем да влезем отново на парламентарния терен. Ако Има такъв народ, съставят кабинет. Трябва ли техните основни теми, като например мажоритарен вод, избиране на пряк избор на полицейските началници, да бъдат оставени на страна и да има изработена програма, около която да се консолидирате, както казвате, и кои трябва да бъдат водещите теми. Много важно, вие, ако подкрепите Има такъв народ, ще искате ли да имате, например, заместник министри? Не, ние участници в правителството няма да имаме, тъй като няма да влизаме в никаква коалиция. Ние ще подкрепиме такова правителство, базирано на тези три или четири, примерно, пример, платформи, реформи. Съдебна реформа, нов избирателен кодекс, социална програма. Спешните мерки обаче за преодоляване на кризата. Защото българските граждани чакат именно тези мерки за преодоляване на кризата. Ковида нанесе тежки щети върху икономиката. Борисов успя тези тежки щети да ги направи още по-тежки. Да направи така, че в държавния резерв в момента да има 1,4 млрд, разбрах, по данни на Финансовото министерство. 5 милиарда изхарчени само за 3 месеца от октомври до декември. Държавният бюджет е на 650 милиона дефицит за 3 месеца. Който и да беше господин Свиленски в управлението, нямаше ли да изхарчи толкова средства в опит наистина да преодолее кризата? Вие спомните за последните ли си финансовия месец? Министър само преди месец, когато или два, когато се обсъждаше и приемаше бюджета на държавата, той каза, че този бюджет е за цяла година, че този бюджет може да бъде изпълнен от всяко едно правителство, а по време на кампанията или след изборите, неговите кандидати за депутати казаха, че трябва актуализация на бюджета. Ето една лъжа. Този човек излиза, говори едно на българските граждани и само след като минат изборите им казва, да, ама не беше точно така, трябва да правим актуализация. Ние тогава предупредихме, че бюджетът е до изборите.
Резултата го виждаме. Вие няколко дни преди изборите представихте план за 100 дни управление, ако спечелите изборите. Сега, ако рулетката се завърти и вземете вие третия мандат за съставяне на правителство, готови ли сте да го съставите? Ще имате ли смелостта и от кого ще търсите подкрепа? Първата подкрепа я потърсихме отново сред нашите общински и областни организации в събота и неделя. Тя в парламента подкрепата трябва да е важна. Казвам това, защото когато предложиме съставяне на кабинет, ще попитате, а питахте ли партията? Да, питахме, макар и неформално, макар на такава работна среща, и нашите организации казаха, да, направете опит да направите правителство. Недейте да подхождате безотговорно. Недейте да хвърляте държавата в избори. Ние ще направим опит. Ще направим опит, разбира се, с тези стъпки. Разбира се, не от позицията на първа политическа сила. Защото едно е да правиш правителство от позицията на първа политическа сила, едно е да го правиш от позицията на трета политическа сила. Но пак върху същите приоритети. Избирателен кодекс, съдебна реформа, социална реформа. Там са заровени всичките проблеми, които след това ще дадат на България друг хоризонт. Тогава след това може да има и предсрочни избори, може да има всякакви други избори, но те ще бъдат честни, прозрачни. Българските граждани ще гласуват спокойно, няма да бъдат натискани, няма в квартал Христо Ботев от 800 избиратели да гласуват 750 и от тях 700 за ГЕРБ. Това няма как да се това случи. Това го казахме, господин Свиленски. Да, последен въпрос. За вероятен председател на парламента някои медии спрягат името на Ива Миткова. Тя сега е депутат от Има такъв народ, но е работила дълго време в Народното събрание като сътрудник на Правната комисия, разбирам. Познаваме Ива, изключителен специалист, професионалист. Аз не знаех, че днес колегите от 24 часа изваждат тази новина. Наистина, ако народните представители от Има такъв народ я предложат, сериозна кандидатура. Мисля, че последните 7-8 години българския парламент не е имал такъв. Подкрепяте. Това е. Това ще го обсъдим на парламентарна група, разбира се. Аз ви говоря за в лично качество, тъй като я познавам. Добре. Ива, така че. Благодаря ви много за разговора в Още от деня. Благодаря. Георги Свиленски от БСП в ефира на предаването ни. За ваксини и доставки и тяхната ефикасност ще говорим само след малко. Преди това реклама. Доктор Илко Гетов е следващия ни гост в Още от деня. Вие сте представител на България в Европейската агенция по лекарствата. Здравейте и добре дошъл при нас. Добър вечер. Започнахме новините в 18 часа с това, че заради изключително слабия интерес към AstraZeneca се обмисля изтегляне от България на ваксината на AstraZeneca. Това какво означава за хората, които са с поставена първа доза на ваксината? Сега, доколкото знам, няма финално решение, но португалското председателство иска да има един общ подход в рамките на Европейския съюз и тъй като Европейската агенция по лекарствата излезе с предупреждение по отношение на лицата, жени под 60 годишна възраст, че не е препоръчително вакцинацията с AstraZeneca поради доказаната вероятна връзка за поява на тромботични, тромбоцитопенични нежелани поствакцинални реакции, по всяка вероятност тези лица няма да могат да бъдат вакцинирани с AstraZeneca. Сега от тук нататък има няколко варианта. Тези, които желаят по собствено желание да си сложат втората доза, вече са вакцинирани с първа доза AstraZeneca. Моето мнение е, че те би трябвало да им бъде предоставена тази доза с цел те да завършат вакциналния си курс. Ако такава ваксина няма в България в този момент? Тя не може да бъде изтеглена от страната, защото за да бъде изтеглена от страната, трябва да има решение на Европейската агенция по лекарства, тъй като тя е разрешена по централизирана процедура. Може да има национално решение за някакъв специфичен подход. Примерно да не се прилага или както в Германия и във Франция, втората доза да бъде от ваксина с РНК, базирана на РНК технология. Има най-различни сценарии.
Вие какво препоръчвате за хора, които са си поставили една доза от AstraZeneca и са притеснени от втората доза, от всичко това, което чуват? Могат ли да останат с една доза или пък да си поставят ваксина от друг вид? Сега, моето лично мнение е, че тези хора трябва задължително да направят така, ако мога да кажа, проверка на своето състояние, т.е. да преценят дали са имали някакви нежелани реакции след първата доза. И ако до 14 дни след тази първа доза не са имали никакъв проблем, моята препоръка е те да си се вакцинират с втора доза AstraZeneca, с цел да бъде завършен цикъла на вакциниране. Ако направят тест не за антитела... Не е препоръчено. Теста за антитела не е показателен за изградения имунитет. Освен това, за това се слагат две дози, защото първата доза играе ролята на фон и втората доза е така наречената усилваща или тази, която създава крайния имунитет, към който ние се стремим. Прекъснах ви по отношение на друг вид ваксина, която може да замести втората доза в Германия и във Франция беше взето национално решение. Тези, които са се вакцинирали с първа доза AstraZeneca и са под 60 годишна възраст, втората им доза да бъде от информационна РНК ваксина. Моето мнение е, че не би следвало това така да се подхожда, по простата причина, че нямаме никакви научни доказателства за това, че комбинирането на тези два вида ваксини, тук говорим за два вида ваксини, изгражда необходимия имунитет. Ако приемем, че AstraZeneca продължи да се използва в България, трябва ли и като се има предвид това, което вие споменахте за португалското председателство и португалския министър и протокола, който те са издали, трябва ли да бъде редуциран приема за рисковите групи? Според мен просто трябва да бъде посочено кои групи не трябва да бъдат вакцинирани. Например, в Обединеното кралство е взето решение жените под 30 годишна възраст да не се вакцинират. Предполагам, подходът ще бъде подобен и в България, само че базиран на решението на Европейската агенция, жените под 60 годишна възраст да не бъдат вакцинирани с AstraZeneca. Това е моето предположение. След няколко дни стана ясно, че в България навлизат ваксините на Янсен, ще Точно бъдат така, доставени. Да. Това са ваксини, които се поставят само в една доза, нали, на греша. Точно за кого така. Са подходящи те и какъв трябва да бъде подходът за тяхното разпределяне? Сега, ваксината на Янсен, тя е ваксина на компанията Johnson & Johnson, тя също е аденовирусна или векторна ваксина. Тя е в една доза, показана е или може да се прилага при лица от 18 години нагоре. Големият проблем е, че Европейската агенция по лекарства започва така, ако мога да кажа, една проверка на всички данни, свързани с тази ваксина по отношение на появата на тромботични и тромбоцитопенични реакции, защото тя е от същия тип ваксина, както ваксината Вакзервия на AstraZeneca. Тоест, въпреки че ще бъде доставена в България, да, трябва да се изчака проверката да се изчака, на просто Европейската агенция да бъдем внимателни, да бъдем внимателни, да имаме едно на ум за това, че имаме вече тези случаи с AstraZeneca, че от тук нататък трябва пациентите да бъдат проследявани след поставянето на тази ваксина. И пак казвам, като че ли по-добрите ваксини се оказаха на информационна РНК технология, в които имаше голямо недоверие в началото, имаше страшно много критики и, как да кажа, съмнение относно тяхната ефикасност, но ние вече в България имаме достатъчно опит с тях и, как да кажа, основания да кажем, че те са добри ваксини, които наистина пазят. В лечебни заведения, където е вакциниран 70-80% от персонала с информационна РНК ваксина, нямаме нито един случай в последния месец на заразени с COVID. Появи се информация, че вакцинираните с Pfizer трябва да получат трета доза и това трябва да стане някъде през септември, октомври месец. Такъв ли ще бъде подхода? Периодично да трябва да се ревакцинират пациентите? Компаниите усилено работят за, ако мога да кажа, надграждане на съществуващите ваксини по отношение на вариациите на коронавируса, които срещу които
съществуващите ваксини не показват достатъчно добра ефикасност. Не знам дали се изразих... Аз разбрах, да, но се разбрали зрителите. Дали се изразих правилно, защото непрекъснато се появяват нови вариации. Има проучвания, които показват, че за някои от тях вакциналната ефикасност на наличните на пазара ваксини спада. Т.е. тя е по-малко от тази, която ние сме установили за по-старите британски, Ухан, щама от Ухан и така нататък. Тоест, може би в бъдеще ние ще трябва да прилагаме трета ваксина или трета доза от същата ваксина, така че да осигурим защита на индивида и срещу новите вариации на... Това е нещо като противогрипната ваксина, така ли? Абсолютно същото. Както противогрипните ваксини всяка година, една година напред се знае какво трябва да се използва като вариант, като състав на ваксината, същото ще бъде и по този... Тоест, ние като че ли вече ще забравим противогрипните ваксини, доктор Гетов, и ще живеем само с противоковидните? Оказа се, че COVID изяде противогрипния вирус. И, нали, пак казвам, COVID-вируса, той се бори с нашия организъм, за да се настани вътре и да го превърне в свой гостоприемник и да се разпространява, да мутира и съответно да заразява нови и нови части от популацията. Как трябва да живеят вакцинираните, доктор Гетов, с две дози хора или с една? Няма значение с каква ваксина те са вакцинирани. Какви мерки трябва да спазват след това? Сега, по отношение на вакцинираните с две дози, след 14-я, 20-я ден, след втората доза, можем да считаме, че те са достатъчно добре защитени. Все още обаче няма категорични научни доказателства, че те престават да разпространяват вируса. Защото вируса може да бъде в вашата носоглътка и вие да не се разболеете, да нямате симптоми, да не стигнете до болница, но да заразите други хора, с които контактувате, по простата причина, че вие сте големия гостоприемник на тази малка вирусна частица. Отговорът е да спазват мерките. Говорим за малко и голямо. Голяма е групата на невакцинираните, да, на хората, които поради най-различни причини, да, от здравословни до лични, не се вакцинират. Да. Как трябва да живеят тези хора? Трябва ли те да спазват много по-стриктни предпазни мерки, отколкото тези, които са с ваксина? Въобще, смятате ли, че когато една голяма група хора се вакцинира, невакцинираните ще станат по-защитени и те? Те хипотетично биха станали по-защитени, ако ние постигнем така желаният колективен имунитет. Наистина има групи от популацията, които не могат да бъдат вакцинирани по различни причини. Но това изисква те да спазват много стриктни мерки, те наистина да ограничават своите контакти и да са сигурни, че тези, с които контактуват, не са носители на вируса. А или това е най-малкото много са вакцинирани. А това, да, е много, много трудно. Имате ли прогноза като цяло как ще се развива пандемията в близките няколко месеца? Отслабване, има ли надежда в световен мащаб? Аз мисля, че с настъпването на по-топлите месеци пандемията ще отстъпва и вече смятам, че пандемията ще отстъпва по простата причина, че нараства броя дела на вакцинираните хора, нараства броя на хората, които са прекарали COVID-а, те имат някакъв създаден имунитет и това постепенно като една снежна топка ще се превърне в това, което ни паси. И това, което ние искаме. Край. Да, и към което се стремим. Много ви благодаря за разговора в Още от деня. Така се разделяме. Следва последният печели. Довиждане от нашия екип.